се развие връзката ви от тук нататък. Трансформация. Това, което трябва да знаете, е, че той мисли за стабилност с вас, а вие трябва да премахнете всичките планини, които сте имали до сега с него и да повярвате, че той ви е верен, а при мъжа ще има трансформация и оттам нещата ще се оправят във връзката ви. По луната много мисли за вас, иска много по-стабилни отношения вече. Вие специално женската енергия, по-скоро имайте предвид, че всичко, което чувате като клюки и интриги за този човек, не е така. Той ви е верен. Имайте го в предвид. Някой ще се опита явно някакви клюки да прави. Той е на кръстопът за трансформация, но ще има трансформация и ще има осъществяване на желание за дом с вас и да бъдете заедно. Така че не вярвайте на клюки и интриги преди да говорите с вашия човек, за да не стават безмислени скандали. Успех желая и за лично четене може да ми пишете на съобщение.